кратка видеоразходка. Тук имаме доста приятен двигател, компресор на C класа W203. Показвам го как изглежда сега. Има между другото монтиран висок клас газов инжекцион. Томасето работи доста добре на газ. Ще бъде подарък към мотора. Сега ще го запаля да чуем как работи. И само набързо едно друго включване. Здрав 3.2 V-образен 224 коня двигател и 3000 V-образен 231 коня, който също се разглавя на части самия двигател. Така, да не се отклонявам. Не знам колко добре се вижда на видеото и се чува, но доста равномерно работи този двигател. Колата е в движение. Има възможност да бъде направен обстоен преглед, закачане на диагностика, общо взето пълна проверка за състоянието на двигателя. Това е.